състезание за бред. Тези вълнини очи. Да бе, тук в ляво има пътека. В ляво има пътека. Има пътека в ляво. Скала има и тези сиза надолу с отвес. Има секс. On the beach. Тук не са ли минава Ванко от дясно? А? Тук не са ли минава? Ако ги отиди, си реш ли код, ги отиди. Дръж мотора на другата страна. Ужасен. Тук не са ли минава? Черни вълнини очи. Сто бур бял от кой бе? Да не са пчелили кой? Ама нещо нагледа тук е. Къде е топор? Има едно бяло в край. А? Кошарчи? Алах, алах. Ванко, чече бензина, моето. Трябва да ни гледам аз, това ми да е лепо. Айди баничка, айди моята баничка.
Чи. Кой? А? Мириш на кебаб что ли? Кадио? А, у тебя вак такой кани, бери мириш на кебаб что ли? Да, ничего, чакаем, да.